Емо, първо, здравей, честит рожден ден. Как се чувстваш в тази обстановка? Благодаря ти. Добре се чувстваме. Така, вкъщи сме с моята приятелка. Спазваме всички така препоръки от държавата и така. Ако не е тайна, на колко години ставаш? На 29. Е, перфектно за всеки един футболист, перфектна възраст. Перфектна възраст, да. Сега започвам даже. Добре. Очаквал ли си някога, че ще ти се наложи рождения ден да го празнуваш така, въобще да даваш? Това може би ти е първо такова интервю. Да, със сигурност ми е първо. Не, никога не съм надявал, че ще попадна в такава ситуация, но така, това е живота, има такива моменти. И те ще отминат, така че ще се справим и с това нещо. Ами, пожелавам ти весело изкарване, макар че ще си само ти и твоята приятелка вкъщи. Да, със сигурност. Така ще спазваме указанията. Ще сме си двамата с моята приятелка. Така ще изпразнуваме колкото е възможно и така. Сега вече е модерно, може да си направите конферентни връзки и да си стане голямо парти по Е, интернет. с отбора, с приятели ще направим така видеоразговор и ще се забавлявам. Като каза твоята приятелка в края на миналата година, така на едно пътуване в Барселона, тя каза завидното да. Следващата стъпка кога е? Ами, все още не знаем. Така, мислиме го да е следващата година покрай, нали, тази ситуация и с пандемията, така че ще със сигурност следващата година. Стискам палци всичко да е както трябва. Да отидем на тренировките, които отборът на Арда, пръв в България, а може би в света, започна по интернет с конферентна връзка, чрез една специална програма, доста са интересни. Да, със сигурност. Ние тренираме всеки ден. Това е нещо ново, но е доста интересно. Което е добре, нали, така да мога да поддържаме форма. Ние си тренираме индивидуално, но това също помага, нали, да поддържаме формата, която ще ни е нужна за започването на сезона. Кондиционният треньор Антон Дончев доста сериозни упражнения кара да правите, доколкото разбрах, ти и допълнително си работиш. Е, задължително се работи допълнително. С него, нали, правиме така хубави упражнения на видеоразговора, но аз се чувам с него по телефона и така той ми дава допълнителни неща за тренировка, както на мен, така и на моите колеги. И поддържаме форма, възможно най-добре. Когато разбра, че може би поне един месец ще трябва да си вкъщи, как го прие лично ти като човек, който е всеки ден навънка, на тренировки, на лагери и изведнъж те затварят в едно пространство и не може да излизаш? И със сигурност не беше приятно това, че, нали, не може всеки ден да тренираме, защото от дете съм свикнал всеки ден да съм на стадиона. И такъв промеждутък в рамките на един месец да не ходим на тренировки на стадиона е нещо ново за нас. И беше така странно, но, както казвам, това е живота, случи се такива неща. И се надяваме, молиме се по-бързо да отминат и да се върнем към нормалния начин на живота. Къде те намирам? Ти в Кърджали ли си или в София? Къде предпочита да останеш? Кърджали в момента, така решихме да останем тук, да с началните моменти, където може да се тренира, да мога да сме в Кърджали. Със сигурност обаче, когато приключи това нещо, ще трябва сериозна подготовка, макар че тренирате вкъщи, но друго си е вече на стадион, тичане, упражнения и така нататък. Ще трябва поне, според мен, 20 на дена, за да може да се подготвим добре. Най-важното, за което е да няма контузии. Първото, което е да няма контузии. Второто, нали, така да се представим на едно добро ниво.
но задължително ще трябва да имам 20 дни, за да мога да влезнем в кондиционно и футболно, както се казва, в първенството. Защото ние тренираме само в къщи и нямаме допир до топка, до терен, така че това ще са необходими доста време, нали, да вработим. Сигурно, ако те питам дали ти липсва футбола, няма да получа друг отговор, освен положителен. Да, със сигурност ни липсва на всички нас. Единственото, което можем да направим в момента, да се молим, нали, да премине по-бързо това нещо и да се върнем към мачове, към тренировки, към нормалния начин на живот. Разкажи ми, как минава един твой ден? Извън тези час и половина, примерно, тренировки с отбора. По интернет. Да го отбележим, нали, че по интернет. Нормално, като всеки един човек. Гледаме филми, играеме PlayStation, четеме книги. Разходка до магазина е единственото нещо, което правим. Други индивидуални тренировки, допълнителни. И това е общо взето. Като всеки един човек. Много хора казват, че сега е момента жените да научат мъжете да готвят, да правят нещо домашно. Да, ние даже с моите приятелка си правихме състезание, кой ще сготви по-хубаво ястие, в което аз печелих. Какво сготви? Единственото, което мое, нали, пици правихме, такива здравословни. Така че направихме в Инстаграм едно така състезание, което беше интересно. Така разнообразява. Значи, като приключи всичко, ще трябва да пробваме майстор Мартинов, шеф Мартинов. Да, да. Задължително. Направим и ще опитате. Какво най-много ти липсва извън футбола? Извън футбола, може би, разходките. Свободата да се разхождаш. Това е най-важното. И като за финал, първото нещо, което ще направиш, когато приключи цялото тази пандемия? И нещата, които искаме, да почнем тренировки, да почнем матчове и най-важното също да отида да видя моето семейство. Пожелания към феновете и на Арда, и на футбола в България? Пожелание е да имат малко търпение и криза и да се върнем към футбола, да ги радваме и да и те да са щастливи. Добре, Емо, благодаря ти и пожелавам ти приятно изкарване, макар и в тесен, много тесен семейен кръг. Благодаря ви.